Продължавам разговора с Искрен Веселинов, съпредседател на групата на Обединените патриоти. Здравейте, господин Веселинов. Здравейте. Утре бюджетна комисия трябва да обсъди проекта бюджета с всички направени предложения за второ четене. Следващата седмица се очаква да влезе в зала. Може ли да се нарече, че този бюджет е една тлъста социална пица? Може да се каже, че този бюджет е бюджет максимално ориентиран към нуждите на хората. Нали, аз с кулинарните термини като пици и особено нали, тяхната гарнитура не бих се ангажирал. Добре, каква е вашата позиция? Какви предложения направихте между първо и второ четене? Нашата позиция преди всичко може би като обща рамка за бюджета, че ние сме удовлетворени от него, защото тази политика, която наложихме от началото на този мандат за по-високи доходи и за по-високи плащания към пенсионерите, продължава и всъщност реализираме и финалната наша цел за минимална пенсия от 300 лева. Нещо повече имаме за първи път заложено и за всички пенсионери, които са под линията на бедност, подпомагане чрез ваучери за храна. Също една идея, която многократно сме отстоявали. Дори имаше подобно нашето законодателно предложение за закон за възрастните хора, точно с тази теза, че до всички получаващи до линията на бедност трябва да получават подкрепа. Така че ние базисно сме доволни от този бюджет. Това, с което се опитахме да го подобрим, са няколко неща, като може би най-важното и това, което предизвика спорове с колегите от ГЕРБ, беше желанието ни в него да остане подкрепата за всички деца, които са в България. Знаете, че между първо и второ четене група народни представители от ГЕРБ решиха да ревизират тази първоначална визия на бюджета. Решиха да се откажат от идеята всяко дете да получава добавки и казаха, че ще получават само тези, които имат нужда. Сега за какво се разбрахте вие в коалицията? Сега се разбрахме за нещо, което е много добро, мога да кажа, защото то всъщност се вписва във всички наши усилия, насочени към в посока на това да бъде подкрепена грамотната раждаемост на социализираните слоеве в България. И всъщност ние успяхме да се договорим за семейно подоходно облагане, такова каквото между другото сме предлагали в миналото народно събрание и в този в разговори с колегите от ГЕРБ. Всеки всъщност български граждани, който има лица, ще може да намали данъчната си основа с 4500 лева за всяко дете. Всъщност 450 лева е крайният годишен ефект за всяко дете, който ще бъде реализиран чрез икономия от данъците на работещия. Тоест ние въвеждаме две системи. Едната за социално, тоест не само за социално слабите, за хората с подсредни доходи. Знаете, че тези, които до 510 лева имат, ще получават в пълен размер детските надбавки, а тези до 610 в размер на 80%. Но освен тях, за да няма това изкривяване, което се получава през годините с подкрепа само на ниските социални страти, а знаем, че раждаемостта е всеобщ проблем, включително на средната класа в България, доколкото има, ние подкрепяме всъщност всички работещи с деца. Мисля, че вчера се похвалихте с тази договорка с вашите партньори от управляващата коалиция. Имаше обаче редица коментари под вашия пост във Фейсбук. Един съм си извадил от тях, на Пламен Спасов. Той казва, това е неработещ механизъм. Ако си поискаш данъчното облекчение, чакай данъчна ревизия. Малко са скептични и по-високо образованите хора. Може би това е част от, как да кажа, от мисленето на някой предприемач, защото реално, примерно, ако искаш да теглиш ДДС или да ти възстановят ДДС, действително има ревизии, но това не е така в закона за облагане на доходите на физическите лица. Нещо повече, предполагам, че бихме могли да говорим за една доста опростена процедура, особено когато няма нужда от данъчна декларация. На практика с последните в последния месец на годината да се прави това уравняване. Това те първо ще го обсъждаме на база на счетоводството на фирмата, разбира се. Но дори попълването на една данъчна декларация не е кой знае колко проблематично, тъй като знаете, тя беше опростена, вече не се изискват служебни бележки, не се попълват доходите, които са от трудово правоотношение, т.е. не е някаква кой знае каква
бюрократична, още повече, че да получиш семейни надбавки също се изисква служебни бележки, също се изискват формуляри, които се попълват. Според мен административната тежест за един и за другия вид подкрепа е абсолютно съизмерима. Господин Веселинов, само не уточнихме за пенсионерите. До март месец те ще получават по 50 лева надбавка. Какво обаче ще се случи след това? Предвидено ли е до края на годината да получават такова поощрение? Има предвидени всъщност до изборите пари за тази надбавка, която е свързана конкретно с COVID-епидемията и която се надяваме след март месец да не е такъв проблем. Всъщност ние смятаме, че в този период е необходимо да гарантираме на пенсионерите пари за допълнителни медикаменти, за маски, за ред дезинфектанти, ред неща, които епидемията им налага да извършат като разход, които преди това не са съществували. Ако епидемичната обстановка продължи, би могло да се мисли, разбира се, за удължаване на тая мярка, като тя може да бъде поета и от други източници на финансиране, не само от държавния бюджет, би могло от средствата, които Европейския съюз отделя за борба с COVID, първо да се предвиди някаква подобна социална мярка. Но аз сигурно се надявам края на март с края на студеното време да приключи тази ужасна, за съжаление, епидемия. И предвидени ли са достатъчно буфери в бюджета, защото ние не знаем дали края на март ще приключи тази епидемия, дали няма да има трета вълна. Някои казват, че следващата есен ще има трета вълна. Ние трябва да предвидим през цялата следваща година как ще харчим, а не можем да предвидим. Има много неизвестни. Да, има много неизвестни. Един бюджет е един план. В случая този план е направен с допускането, че ще имаме затихване на COVID-вълната след студените месеци, ние ще имаме възстановяване на българската икономика. Ако се развият някакви апокалиптични сценарии, които надявам се да не се случват, разбира се, то този план няма да бъде изпълнен. Силно се съмнявам обаче, че би имало някакви, кой знае какви буфери в бюджета. Напротив, всичко, което като възможен приход е реалистично да се събере, е показано. И в това отношение няма да има много степени на свобода. Преди малко разговарях с доцент Георги Йорданов и той, например, предложи да се създаде някакъв фонд за доброволците, защото те напускат работата си, отиват да помагат в COVID-звената, но поне една минимална заплата да получават, за да могат да хранят семействата си. Възможно ли е да помислите и за тях? Всичко е възможно. Нещо повече, в Народното събрание има внесен закон за доброволчеството. И аз мисля, че той добива изключително така силна актуалност сега с епидемията. Също предложение на БСП е всички тестове да станат безплатни. Вижте, в бюджета на Националната здравноосигурителна каса има достатъчно сериозен ресурс. Въпроса с планирането на мерките, свързани с епидемията, аз го оставям изцяло на експертите, тъй като има и спорове какви трябва да бъдат тестовете, дали да бъдат непременно PCR, дали да бъдат от бързите антигени. Аз лично не се наемам, не съм компетентен да разсъждавам по темата. Във всеки случай трябва да бъдат, да системата работи достатъчно добре, за да дава възможност на диагностика на хората и да така да позволява овладяването на епидемията. Господин Веселинов, трима депутати от БСП в момента са доброволци, но току-що чухме, че 30-40 души са готови от вашите колеги от ляво също да отидат да помагат в COVID-звената. Какво ще стане с парламента? Ще продължи ли да работи през декември? Специално, що се отнася до групата на БСП и ДПС, тези две групи така или иначе не участват в формирането на кворума на парламента, така че аз приветствам тяхното желание да свършат нещо полезно на обществения фронт. Но ще продължи ли да работи парламента? Възможно ли е да се мисли за онлайн гласуване? Да помагате едновременно да и да... Не, възможно да се мисли за онлайн гласуване, тъй като конституцията е категорична. Трябва на практика всеки лично да установи присъствието си и да гласува. Тоест, теоретично е възможно, но това е възможно за много малък брой гласувания, тъй като представете си, ако 240 човека трябва да бъдат регистрирани последователно, след това за всяко гласуване да бъдат питани за тяхния вот, това не е възможно, нали, за една нормална работа на парламента да се случи.
Господин Веселинов, кажете, имат ли основание страховете, че чрез промени в закона за ДДС ще се върнат бонусите за участие в бордове на предприятия, бонуси за държавни служители? Защо се връщат? Честно казвам, не съм запознат в детайли с тази тема. До момента, знаете, че действа категорична забрана за получаване на възнаграждения на държавни служители и общински съветници, включително, когато участват в бордове на директори на държавни и общински предприятия. Специално при нас няма нагласа да подкрепим нещо различно като теза. Добре, кажете по темата здравеопазване и не само. Какви реформи предвижда бюджета за следващата година? Ами аз не смятам, че, как да кажа, най-подходящия момент за реформи. Следващата година обаче е изборна година и смятам, че всяка от политическите партии може да се яви със своите виждания за реформа в здравната система и на база на това, което получи като подкрепа, да ги реализира. Примерно, ние и не само. Ние отдавна говорим за проблема с болниците като търговски дружества, за това, че допускането в конкретни високодоходни сектори на здравеопазването на частната инициатива води до изкривяване като цяло на плащанията и съответно печеливши пътеки бизнес за част от специализираните болници и съответно убиране на всички негативи, най-вече от държавните болници. Но това е един много голям дебат, който едва ли може да се случи сега в края на мандата, още по-малко да се приемат съответните законодателни решения. Нека да видим каква ще е политическата палитра в бъдещия парламент и тогава всеки ще излезе с идеите си. Според мен ще се търси едно по-сериозно решение, защото проблемите в здравната система станаха доста очевадни. Защо обаче никой не пристъпва към премахване на търговския статут на болниците? Отдавна се разбра, че тази система създава много проблеми, особено в криза като днешната. Например, Обединените патриоти, бихте ли излезли с такава предизборна платформа? Първо да ви попитам, дали ще се явите на изборите като Обединени патриоти или като отделни формации? Такива разговори не са водени все още. Възможно са различни варианти. Но по отношение на темата с болници като търговски дружества, да, специално говоряки от името на ВМРО, смятам, че това е голям проблем. Проблемът обаче е в някаква степен вече и конституционен. Тъй като това законодателство, което е правено преди на практика 20 години, вече е създало своите последици, и то много сериозни. И трябва много внимателно и с така уважение към Конституцията, правото на частна собственост и прочее, да се търси решение. Аз лично имам такива виждания за решение. Говорили сме ги с колеги и може би ще дойде времето, когато ще ги оповестим като концепция. Но това, пак казвам, не може да стане в рамките на дебата в този парламент. Това е един много голям разговор за напред за здравната система. И се надявам така да има максимален консенсус. Както знаете, в този мандат имаше една доста по-скромна задача, обратното на това, което говорим за търговските дружества болници. Другия вариант, за да се създаде конкуренция, беше да има различни здравни каси. Но както виждате, политическа воля и за това не се получи, въпреки че е доста по-малко, как да кажа, с много по-малка опозиция, отколкото премахването на търговския статут на болниците. Пак без да бъда най-запознатия, да кажем, с здравната система, имам своите виждания и смятам, че следващите избори ще бъдат, може би, основно избори с дебат, фокус с здравеопазването. Да, другото голямо очакване е за пенсионна реформа. Това са двете големи сфери, които търпят спешни реформи. Всъщност аз не знам какво разбирате под пенсионна реформа. Всъщност има дебат по-скоро за начина на индексиране на пенсиите. Точно така. И за тяхното усъвременяване. Аз смятам, че това неизменно ще се случи. Швейцарското правило, за съжаление, потиска ръста на пенсиите тогава, когато имаме висок ръст на заплатите. Всъщност ние вземаме само половината от процента на заплатите. Разбрах ви. Накрая исках да ви попитам. Вчера България каза не на Македония за старт на преговорите. Не е вярно. Не сме казали не на Македония. Нека да не
да не преминаваме в тая воинствена риторика. България каза, че Македония не сте готови. Има още работа за свършване. Има още работа да се свърши. Да започне преговорната рамка, за да бъде одобрена преговорната рамка. Защо обаче беше нападната централата на ВМРО в навечерието на съвета по общи въпроси? Правите ли връзка и какво се случи точно? Ами правим връзка, да. В края на краищата присъствието на господин Сидеров сред така наречените протестиращи, присъствието на господин Бареков, който е бил в близост и е давал инструкция на някакви хора от джипа си, говори за добре организирана политическа акция. Защо? Това... Защо ви нападнаха? Ами може би, защото сме една от формациите, които най-ясно и категорично отстояваме това, което смятаме за национален интерес. Историческата истина за миналото на Македония, за македонски език и прочее. И само с едно изречение да ми отговорите, подходящо ли е било поведението на господин Ангел Джамбазки? Ами мога да кажа, че когато някой ви нахува с звон в къщата, едва ли си мислите дали е подходящо поведението. Вие се мъчите да защитите тая къща, докато дойде полицията. Разбрах ви. Добре, благодаря много за този разговор. Интересен разговор с представители на опозицията и на управляващото мнозинство за това какво ще правим през следващата година. Това беше Денят на живо. Желая на всички спокойна вечер.